us, and I'll keep it. И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на сервера Bonecraft. С мен разговора е The Shape. Здравейте. И днешния епизод ще правим Alba Gaming с него. Тук сме в ледения баян. За който Митко не знаеше. Да, аз не знаех, току-що научих за него. Търсих така наоколо малко за иглата, но нямаше. И сега да си намерим някаква пещера по-точно. Примерно ето. Ей, тук, дай тук да влезем нещо. Това не е пещера, но ще правим на дупки. Сега момента таймера, колко часа? 29, дай. Дай да следим долу и да почваме. Е, ти имаш... А, забравих, че имам опата, маля колко съм. Сам ти с гамата, ама аз не съм. Е, ми аз заради... Това заради зрителите. Ааа. Ха. Значи без кол, нали? Без кол, да. Какъв са? Торча ти ли го слуш? Еми не, много ясно. Викам, може да има някой тук? Да, бе, ще има. Само духове. Че сега слизам на 11-тия. О, Митко, значи от сега ти казвам, че падаш. Просто... Що, какво стана? Мое ли пища? Мале... Майко... Не ми се умира. Пълва са. Абе, защо не му го пия, бе? Леле, това беше много гадно, бе. Как така? Мислеш, че ми дойде отзади в гръб, а то не си че. Леле. Сега казвай какви ще са точките, защото всеки път са различни, които играят, така нататък. Ми дявам, тук беше диамантите, бяха 3 точки. Мисля. Значи, айрана е една точка. Да, той го знам. Года е 2, а пък диамант беше... Не, рестона е 2. Добре, давай, казвай ги там, аз мисля тая. Значи айрон е 1, рестона 2, голда 3, лаписа 4, диамант е 5 и емералът е 6. Добре. Значи аз само на емералът ще бия. Да. Сега, продължаваме поле. На малко ще да намравя между че да е много тъпло. Добре, не видно само. Не знам, аз сега съм добре. Направо да пускам. Нямаше. Не знам, аз нямам минимап и малко... Аз между другото без минимап не съм играл до сега Alba Gaming. Ааа, ти си тарикат. Що? Защото с минимапа ти е по-лесно мога да разбереш какво има. Точно. И виждам къде има пещери такива работи, но без минимап не съм играл. А пък аз винаги играя без минимапа на мен, те че в мете си в моя води. Ще видим. Еми ще видим, да. Ти не марели ли диамант вече? Е, сега няма се издавам. Може да съм, може да не съм. Също така, да, искам да ви помоля. Значи гледам постоянно, така всеки ден има харесвания на Facebook страница на Bonecraft, а нямам на моята, лична моята Facebook страница, което е доста чудно. Явно не мога да разберете. Трябва да харесате страница на Митко Бомбата Реал, а не Bonecraft. Една дума, Митко тирай бомбата, защото то е така. Така мога да намеря във Facebook. Да, точно първия линк, който е под описанието на клипа, Митко Бомбата Реал. Общо взето аз там качвам всичко, което се случва около мене, нали, какви клипове снимам, дали ще стримвам, защото аз почнах наскоро да стримам такива тестове. Не съм правил клипове в YouTube, че стримвам, защото бяха тестови. Да видя дали всичко ще е както трябва. И видях, че горе-долу мога си стримвам. Давай горе-долу 60 FPS, добре, що казваш? Не, мисълта ми беше, че си интернета да видя дали всичко е наред. На тебе интернета, че е чук, брат. Чук има по някакъв път нещо се ебава и не е както трябва. В смисъл не е от мене проблема, а сами от тях нещо правят някакви ремонти там по трасето. Няма лошо. Така,
Значи казвам, че всичко, което си взел, направи го подаряваш. Еми, няма лошо, то играем за кейф аз. Охо, лава. А, сега ми кажа, че намираш диамант, защото нещо те ще репортна за хак. То пъс за кой хака, защото ти имаш такова. Имаш full brightness с хозоното си. Така. Пък аз тук ти играя с без никакъв чит, ма те ще и кво. Еми, кой си каквото можеш? Ей, сега, като пусни, че то ще хвърча. Ще се видим тук някъде. Не е така, ако си каквото можеш. Еми така. Само сега нямам опти файни, моля да ако има половина. Ей... А, е така ме пещера. Също така, отдолу под клипа в описанието ще има линк към канала на The Shape. Той също така качва интересни клипове в сървъра и други сървъри. Mm. Не забравяйте да посетите канала му. Качва много клипове. Дълго всеки ден, по възможност. И така. Еми, човек, не знам, аз тези работи, дето ги намерих. Ко? Ще му биеш тега? Не, нищо не казвам. Не се знае, има... не се знае яско намерих, знаеш. Точно така. Но не се знае яско намерих. Е, сега да намерих с диаманти. Тук сцента вече, тон карта, значи имаш диаманти. И лапис, не лаписа ми, имаш и мехалт. Еми, не знам. Не знам. За така може не стана, да? Няма да кажа нищо, защото няма да е интересно. Е. О, добре. Що ти ще ма бий пак, е? И аз така трябва малко тайни... А, не. Леле, за първ път ме случва да се телепортна с пела до скелета, да не му бий. Поне си добре почва твърка армор, аз тук ти с гащи и такова. Надявам само кирката да не ми се чупи, докато завършим това, защото е на малко дробили. О, ако се чупиш и голям фейл. Не, нищо можеш биш по състоянието. Ще можеш оправдание. Е, това е по-добре за теб, да. Сега ще видим какво стане. Где ми казва? Оф, чега бе, какво са тия паяци тука, бе? Ти некъде купаш към спауна, да или? Майко, не знам къде купам, обаче само виж на кухта са съм. Ако не бях реагирал, алелуя. Скуиха малко сега. Тъпи лавя. Ще ги репортна за хак. Не тук бани лавата, ако обичаш. Ще направя се. Пиши бан, лава. Така. Не ми готов. А, не, че. Чай сега, чух сега. Чух сега. И така, ето ме отново съм тук, наложи се направим една пауза, да изчакаме да шепи си вземе нещата. Взели ли си ги вече? Да, слушам малко саката. И сега е 48, ще играем до 59, защото оставаше 11 минути и нека да започваме. Уважаеми, давай. Ресно са погрешна, да? Митко? Какво имаш? Викам ресно са погрешна, да? Да. Давай да бия. Ти да не си взел нещо такова, но предварително някакви работи. Не бе, това пък аз съм тук, аж няма къса. Аз даже, даже не се сеща за това нещо, тъй че. Никакъв шанс. Смета колко бях. Аз бях по-цитен повече за силка тъчката, тъй че.
Пълна съм сега в момента да вземайте ме. Силтъчката беше в опасност и ми викаш. Така. Слушай, ма биш, ама нищо за клипа. Аз ще оставя ли? Е, добре. Ти ще оставиш, ама скелета не те остави. Тихо, айде стига сега и... Ще идвам риве една шалата скелет и край. Аз съм като ти е Full Diamond и Full Enchant Gear. Вече. Не знам, но доста голд намерих. И кво? Аз път намерих много диаманти. И ти си X-ray. Докато ти беше лепнал, аз бях лепнал и аз пуснах се X-ray и пак влязах, ти го знаеш. Съм за ръката, аз значи нямаш да мога да се намеря айтъмите. Минавам си покрай крипър, аз имам имунитет срещу тях. Сега с малко шмаскеп ще замреш. О, намерих някакъв спаунер. А, вътре кума нещо не се буби. На зомбите. Е, си никой знае, че поне там да можеш да направиш спаунер. Ама това закони, то не че трябва. Че, ще взема да умре. Офа, аз май пак ще умра от скелет. О, матко, митко, бягай там, ще умреш, като гледам. Не, моля те, не умира, сайди ти, човек. Няма да врага. А да съм до шип. Ааа, къде беш? Ще ви. Мале, само още малко да се събера после левер в ендърмата. Ще направя смайт 5 и ще лахам към всички такова годинки. И аз съм доста глупо между другото. И че не се съмичах. Аз много се такова забравих тук с търсенето на някакви глупости. Аз от друго, ти не си съдочен, аз си пуснах един вирус в главата сега е. И тема нещо интересно, не знам. Е, стига бе, тук нищо няма, и гати късмет да идвам. Никто ще ме бих кога. Абе, аз съм на майма за диаманти, за кого стоят само така. Аз намирам постоянно някакви пещери. Не, но сега бях само в пещери, смисъл поне малко от много да разчитам на айран. Ей, там ще взема айран. Ще ми взимеш айран, нали? Но няма саня. Той е Fort Wall, ще сега, дед вика I have a bug gaming да ви взема айрона. Да бе. А то на късмет сега, то не се знае дали може не са пълно взим, знаеш. Аз сега пусна екстрия, ще видиш кой няма да няма намира. Ще видим. Ти имаш диаманти? Не знам. Ти имаш? Айде, айде, кажи, кажи. Не, нямам аз. Ти имаш? Имаш, имаш. Що ми казваш? Аз нямам. А! Може да имам. Аз съм имал случай да имам повече диаманти, голд, но... Кой беше? Систо май беше. Систо имаше повече Redstone и Iron и ме би. Да, бе. Имаш ли 4-5 стака арестон, викам какво правя това е? Еми да, то е лесното до лавата. То така е най-лесно между събира на Абаба Кейминга. Със средство на принцип. Ако имаш, ако не еш правилното място с да че има равин. Или пък хубава пещера. Ама ти поне, поне спестяваш това да точваш, пък аз точвам постоянно почти. Аз доста се забавих там с намирането на зомби спауна, защото много се въртях там. Не, ми ти беше на малко. О, майко, митко, пъскам тая. Мерха вин. Пак тя рамин, че мене по принцип ме обичат. Те, че...
Значи викаш какво си ще би с най-малки, най-ничаквото нещо, а? Не, че ми би Венци беше на първо място, а тя беше на второ място. Ясно, еми да, бак е била пред тебе. Ако бях само ти, тя ще да би. Да. Еми те, няма лошо. Че сега Венци колко има. Их, тя сгоди. Така. Още 4 минути. Теля, нищо, аз ако ти тъма да разгледам още малко за диамантите. Да пуснех сега само, чай малко. Ето, ето ви сега гледа. Опа, ето, ето, сега ще бълних екстрия. И ще видиш, опа, чай, трябваш точка и това е сега идеално, нали? Не. Даже ще го отрежа клипа, да не се види. Да, да, няма начин. Значи после на една ще се хитят, значи. Ти ще даваш да играеш с хак. Няма начин. Имам даваш да играеш с хак. Как ще играеш с хак? Кой съм аз да играеш с хак? Чай сега. Сега ще правим имиджи. Ааа, аз съм хак. Майко. Така. Значи, Митко ще победи в клипа си. В предния негов клип, който ще загуби на Абба Кейвинг. Той кой е печелил, като снима. Нали така, Митко? А, не знам, не знам. Ти никога не си печелил? Не. Всеки път аз тъпи, опять играем. Точно така. Нищо, че играм за първи път. О, това хуче успех. Уф, имам чувство, че ма биш между, не знам защо. Охо. Аз нямам диаманти. И кога? Еми ти ако имаш диаманти... И кога ти имам диаманти, аз пък ти му имаш повече рани, нали сон от мили? Ей че? А, где ми се прави това на хитър лист? Знам, че ми нещо пак съм умил. Аз ти знаеш, че имам диаманти, аз може нямам и аз диаманти. А, не ли казвам, че намир? Еми че, аз ти знаеш, че съм блофирал. Не знам, блофирал? Не знам. Ти ми кажи? Две минути. Сега е, как ти? 57. Чай сега. Сега. Пускам това някак. Абе, пускай всичко, каквото можеш. Трябва да бия, трябва да те сложа в клипа, няма начин. Не те сложа, не съм аз. Обаче нещо да гледам, нещо много малко какво е. Чи? О, пещера, брат. Сега само да има резвам тук и да пръскам просто. За кой да говорим, то си гума. Ти, не ли тук ти? Охо, охо, само ми кажа, че остава малко време, защото ще се караме. Една минута. Сега е? Да. Оф, че аз сега тук няма може спомнят хубавата, та хубавата мина. Аз си едно, ако знаеш после да дойдат, откъде я се спомня. Но ето са по-бързо. Да. Не, тук защо, не защо. Бързо. Не, няма мога сега сигурно. Колко време става? Не ми идея знам, половина минута може би. Уф. Няма мога, ще ме биш. Бързо. Или пък ще мога? Ще мога. Добре. Не! Добре. Значи ми тако. Айде да бия, къде си? Опа, стоп. Ех, тъмно ще шараш пелошно лагам, добре, къде си? Еми не знам, дай се качваме горе. Давай, качвам се горе и такова. И че съм си на кой знаете аз. Че са, че има някакъв тук, тези скелет ми са прави на нож. Де. Значи аз се качвам в метра. И така, ето ни отново тук, намерихме си някаква база тук около една къща. И сега ще броиме работа, дето ги имаме. Чакаме първо да сложи The Shape. Давай, да. Добре, айде, ще слушам. Че аз взема работа.
Готов ли си? Слагай, дай, слагай. Сложи първо айрон, да видим колко айрон имаш. Чакай една секунда, само с най-дет кутията ми, че? Сложих айрона, че купмаш. О, малко повече тебе имам, добре. Сложи рестона. Ааа! Какво? Сложи гола. Добре. Сложи лапса. Не ми кажа, че имаш повече мене. Добре. Сега диаманти, че имаш повече мене, ще ме биеш. Колко диаманти? Брат, ти ме биеш, просто няма лапса. Окей, взимам си работите. Няма какво ги броим, просто ме биеш, смисъл. Еми, сори. Хака не бачка. Аз ще кажа на песата да ми прати новия. Ти кажа. Аз ще видиш. Окей, взех си тук, което ми трябваше. Ако ти трябва нещо да взимам. Давай, стигата. Значи, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесало. Съвсем случайно така Аба Кеви направихме, колкото да има едно клипче в Bonecraft. Не забравяйте да посетите канала на The Shape, който ще бъде под клипа в описанието. Също така не забравяйте да харесате Facebook страницата ми, Митко Бомбата Реал. Много ми се моля, защото се го бъркате с Bonecraft. Също така ще има и един нов линк за Twitch канала ми, защото по някой път, така като ми хрумне, си стримвам. Така случайно мога се да се фалунете и да ме следите там. Не знам кога ще има стримове. Случайно, ако със сигурност знам кога ще стримвам, ще има клип в YouTube. Доста се обясних и доста се проточи клипа. И казвам, че... чао. Чао. Чао.